Fine in Jago. Аз съм рейс байкър, байкър. Юху! Подготвяме се, приятелчета. Ще направим една разходка до Сливен. Времето е огън 12 градуса. Стигаме, манекенче! Взели сме два селфи стика. Да се снимаме в движение. Само трябва да внимаваме малко. Зверовете отвънка се подготвят. И братле, стварай. Малко небето да ви покаже. Слагаме ръкавиците и тъм тъна няма. Да не правим задръствания. Ме да... Ай, но е видо, айде! Ай, че съня път там, ай там беше, какво беше? Тръгваме, че са окей. Айде, моят момче! Заредихме тия хранцутници и вече трябва да се излизваме. И колко си минават, моето момче? Браво! Браво на тия момчета, че и те не заспаха. Като цяло ми се качваше на карантила, обаче като дивам времето няма да може да смогне. Така че само се отидем да стивам и ще върнем. Взел съм мерки да си купя един адаптер за микрофона, защото така навика ми само не става, не става, не става. Значи ще се опитам да го стая. Следващото видео да съм с микрофон, устройство и така нататък. We'll be right back.
дошли в Нова Загора. Взехме я за... Има няма 7-8 минути, като... Време на време карахме по-малко. И бързаме, така че... Ще видите видеото, защото... Мамо ще карахме. Айде бе, Чичо Мангал, знам, че нямаш книжка, карай! Карай да не те разцепя! А, така браво на Мангал, че ти пусна ми кач! Браво! Сега я се пусна ми кач, после трябва да завием на дясно, за да отидем на локацията, която поискам и чакам от мен по-рано, да го заведа. Чао, скъпи приятели! До нови срещи! Ого, Руко! Да не е стигнат, как се спирам, как се спом. Thank you.
снимаме. Гледайте така всичкото. Зверовете. Разходихме се, видяхме се с този сонзи. Вече сме на тръгване на обратно. И така, прибираме се. Ще виждаме следващите части на видеото. Смяна на каските. Айде, аз ще се виждам. И аз ще се виждам.